Зима не искам да виждам никой със суха кожа. Сега ще ви покажа как кожата ви да изглежда по този начин и да имате перфектен грим всеки път, без никакъв фондютен. Тези тампончета съдържат серум с цинк, който съвсем деликатно ексфолира кожата. Също така имат екстракт от юзо, който е цитрусов плод, богат на витамин С. Изработени са от тенсел от евкалиптово дърво и успокояват кожата ни безупречно. Нужно ви е едно единствено тампонче за цялото лице. Други такива тонирани тампончета винаги имам проблем накрая, че оставят лепкав слой, като тези единствено хидратират кожата ми в дълбочина и не оставят нищо отгоре. А ето това е кремът, който абсолютно перфектно допълва тампончетата. По-специалното на този хидратиращ крем са капсулите с церамиди, които буквално се разтапят като масло върху кожата ви. И в комбинация с маслото от мента, крема е супер лекичък и има текстура почти като на серум, попива наистина за няколко секунди и няма абсолютно никакъв лепкащ ефект. Понеже сте мои хора, ви давам 30% отстъпка с този код на сайтът на MyK България за всички продукти на